заставаме в тази поредица на нашия проект, който е по програма Европа на Софийска община и е свързан с кандидатурата на София за културна столица на Европа. Тази вечер ние ще се занимаваме най-вече с темата какъв е приноса на българското изкуство и на българските талантливи хора в културната съкровищница на Европа. Трябва да посрещнем тази възможност по някакъв начин готови, най-вече със самочувствие. Защото една публика без самочувствие, тя е и по-ниско взискателна, и по-малко любопитна, и по-малко разбираща даже. Независимо от това, че може да е богата душевно. В известен смисъл няма българска култура сама за себе си. България къде е? В Европа, следователно и в света. Има една човешка култура. И всеки, според своите възможности, дава своя принос. Тя просто е българска култура, но не чак толкова по-различно от сръбската, от румънската. Тя е адекватна на нашия темперамент. А той е на Балканите някакси доста сходен като. Българското изкуство е такова, каквото е световното изкуство. То не може да бъде друго. Ние сме част от световната култура. Защото България на колко години? Много на 100 години. Дали разбирате? Ние сме от вчера. В течението на изкуството ние сме от вчера. Колко неща е трябвало да догоним. Някой никой няма да ги достигне, няма значение. Чуждите представители на европейската култура би трябвало да идват тук подготвени, че ще срещнат като в къщи. Не ни е къщичката много подредена. Това са предимно битови проблеми, начин на управление на културните процеси, не толкова на ниво на самите продукти. Хората на наша възраст знаят, че една от основната причина е бързата, честа смяна на парадигмите, така да се каже, на правилата, загърбване на традиционни ценности в икономиката и в политиката и от друга страна доста често поставяне под съмнение на традиционните човешки ценности. Човек винаги трябва да бъде свободен. Когато артистът е притиснат от обстоятелства, когато не всичко му е разрешено, да не каже почти нищо, тогава той преодолява нещата. Ако има нещо, което последните години отнеха за младите хора, които се занимават с театър и с сценично изкуство въобще, е възможността да преминат през свободата на, нека казвам тази дума, не е претенциозна случая, на творчеството в малкия град. Защото ти там си свободен, изведнъж се грабват 5, 6, 7 души, отиват в един малък град, живеят заедно непрекъснато, правят пиеси, които заедно прохождат с режисьорите, които също много често са млади и се учат заедно с тях. Сега от години това не е съвсем така. И това е една загубена част от възможността да бъдеш свободен и като че ли света да започва от тебе. Нали знаете, има две неща при нас. Те са въпрос на един и същи комплекс, според мен. Ние българите за нищо не ставаме. И обратно, ние сме много велики, обаче те ни завиждат, не ни допускат там, много ни мразят, защото ние като отидем и те вече ще умрат от страх. От нас. Нито едното, нито другото е така. Имало един период, когато руски репертуар се налага изключително авторитетно в Европа, т.е. в света, благодарение на българските гласове. Те наложиха руския репертуар, защото се оказаха изключително пластични, направиха една много хубава амалгама между славянското звукоизвличане, специфика, от която слава Богу не се отказаха, и балканто. Аз смятам, че ако съберем всички български талантливи оперни певци, концертмайстори и вече редови добри музиканти, ще спре културния живот в света. Всеки път, като отидем някъде и не само като участваме в фестивали и в други неща, но може да видим къде сме. Мисля, че сме на едно добро средно европейско равнище. Ако не си обсебен от това, с което се занимаваш, просто наистина стани чиновник или да се занимаваш служител някъде. Българската школа,
според мен, както сценографската, така и театралната, все още е пълна с хора, които искат да правят изкуство. Вероятно, защото ми се иска да повярвате, че най-високите думи, изобразяващи човешките стремления духовни, са малки в сравнение с това, което вие трябва да повярвате, че се ражда и в България. Хора, които създават изкуство. Вярвайте, където и да отидете, каквото и да правите, не забравяйте, че трябва да се връщате тук. Не знам, аз имам нужда да ви кажа това. Много ви благодаря. Да сте живи и здрави, страхотни граждани.